Тези, които обикновено изказват подобни твърдения за отсъствието на Холокост или за броя на жертвите, има ли конкретни доказателства за броя на жертвите? Тук могат да се приведат много книги в полза на едната и другата теза. За мен няма никакво съмнение в факта на Холокоста. Нека да не занимаваме зрителя с многобройните про и контра за тази теза. Няма сериозни историци и няма сериозни обществени и политически дейци в света, които да отричат факта на Холокоста. Няма такива и в България. Но това не означава, че трябва да се остави без последствие превеждането на книгите на тази тема, артикулирането на тази тема в обществото, защото ние ще станем, в известен смисъл, нашето общество ще стане невинна жертва на една вълна, която в момента минава в Европа. Повечето от тези писания не са българско творение. Те просто пристигат тук и се представят в обществото. А тези писания могат ли да нарушат етническия мир в България? Или да повлияят? Трудно ми е да отговоря еднозначно на този въпрос. Според мен не. Не етническия мир е заплашен, а достоинството и историческия принос на българския народ е заплашен. Неговите действия по времето на Втората световна война в полза на своите съграждани евреи. Не е егоистично това решение, не спасяването на някакви моментни, макар и много важни за нас въпроси, а по-скоро запазването на най-доброто в нашата история. Това имам предвид, когато поддържам тезата за инкриминиране на отричането на Холокоста. А на какъв етап е това като предложение? Ще бъде ли внесено в Народно събрание и имате ли впечатление, какво е отношението на политическите сили към подобна идея? Ние сме обществена организация, не политическа. Подготвяме своето предложение, ще го поставим на вниманието на българското общество и на законодателя. Това е въпрос не на българската еврейска общност и не толкова на българската еврейска общност, а е въпрос на българското общество. Като част от българското общество, ние искаме да поставяме този въпрос в центъра на неговото внимание. Що се отнася до политическите сили, моите лични впечатления, че повечето от парламентарно представените партии биха поддържали едно такова предложение. Но в край на краища законодателя има думата последна. А това няма ли да ограничи свободата на словото? Ще има противници на тази идея, които вероятно ще кажат, че това ограничава свободата на словото. Разбира се, че ще има противници. И разбира се, че тези противници ще използват различни аргументи. Включително, по мое мнение, и спекулативни, като че подобно решение ограничава свободата на словото. Свободата на словото не е неограничена в нито едно общество. И самото общество решава кое е в рамките на свободата и кое е извън него. Затова това е въпрос на законодател. Какво бихте казали на законодателите? Да следва добрият пример на развитите държави в Европа. А то е инкриминиране в различна степен на отричането на Холокоста и да не забравят, че за България работата, действията на българското общество по спасяване на своите сънародници евреи са един от съществените положителни моменти в българската история. Тоест, ние имаме и български момент при взимането на това решение. Ние пазиме своята история, своя принос.